Започваме движение по посока Прага София. Тук сме в Прага 9 летняни. Това е все едно Обеля или Младост, Люлин, нещо такова. Ето, колата е пълна догоре. И с бензин е пълна, и с стока е пълна. Че и сега само едно бързо минаване през Теско. И вече газ. Е, тук е Теското отсам. Е, това са тук чешки панелки. И ЕПК-та. Ето пътя в Обеля как е. Все едно, че не е в Обеля. Така е тук в дясно. Е Теското. След малко. Мери панелките. Тук има някакъв панир или цирк. Е, там в далечината е магистралата за Германия. Се минава под едно, през едно тунелче. И се излиза оттатъка на другия паркинг. Ето. Там е Баумахса. Колата е луксозна, делукс, японско качество, климатик, автоматик, всички екстри за модела. Заключваш едната врата, заключват се всичките. При отключването не е много сигурно. Теско има бензиностанция. И така.